Поредното нападение на разбеснели се цигани над българско семейство. Роми нападнаха полицаи пред виетнамските общежития в столичния квартал Красна поляна. Те са нападнати безпричинно от роми, покрай чиято къща минали през нощта. Ще ви избият всичките българи, вика тук. Ама тук вече 5 убийства станаха. Комшията е убит от тях. С железни пръти по главата, са облекли го гол за грабеж. Лежи ли някой в затвора за това? Не, малолетни били. В селото към 11 часа вечерта двама роми нападнали и обрали възрастна жена. Главата е щупена, лепена е. С нощи има друго момче, което са го били. Било ограбен за 2 лева с лични документи. Това е. Просто ни е страх вече. Не знаем какво да правим. Айор Хитлерли, аз се казвам Хитлер. Трябва да правим само едно ликва. Само едно ликва. Да ми дават власт на мене и аз да направя българите само са по... Закона да му е по майката на закона вълне. Закона вълне. Закон няма. Ще правим секс и това е. От това по-закон няма. Само секс. Законите обаче явно не важат за ромската фамилия Маринови. За секунди пред очите ни се разигра ето това. Ще направим вече нация. Ще бъдем турско малцинство. Да живее Ахмед Доган. Да живее Ахмед Доган. Той е нашия цар. Той е нашия велик спасителя той. Са едини. Ма ние не сме едини българи. Така ли? Страхливи. Ти ще кажеш. Страхливи. Кой е страхлив в тази история? Българите. Българите. Като ти влезе в двора и може да те убие, те ни викат геури. Страх ме. Що са отмъстителни, защото да се върнат и ще ме заколат. Защо така се получи тук? Защо не се живее в това село? Защо? Само заради тях. Заради кои? Тия дето решава ме заколат. Кои са тия? Робите тия циганите. Цигани. Много е лош живота. Живот няма тук вече. Колкото останах тия орица, тежко и горко. Не можеш да ги оставиш да притесняват останалите 30 човека. Виж сега, такава ни е държавата, такова ни е наследството. Ти ми казваш, че тези няколко хиляди са по-важни от тези 30 хиляди. Като на който не му харесва да ходи да живее в Швейцария.